Пица, лазаня, спагети, макарони, карбонара, болонезе, паста. Всички говорим за италиански ястия, но никой не говори за италианските десерти. А днес ще приготвим един от любимите ми. Десерт, който дълго време ядях без да знам как се казва, мислейки си, че никога няма да мога да си го приготвя сам. Докато един ден не го открих на един курс и тогава разбрах, че няма как пекарната да мине без него. Кантучини. Започваме като смесим захарта, бак пулвера, солта и брашното в купа. В друга купа разбъркваме яйцата и добавяме към тях сухите съставки. Към тях добавяме още бадемите и натрушения шоколад. Умесваме лепкаво тесто, което оформяме като фитил и печем. След първото печене чакаме да се охлади, режем на филийки, редим в тава и печем на по-висока температура. Ако ви мързи да си го приготвите, този супер лесен и прост десерт ще ви очаква в пекарна Опасен чар.